100% будни. Продължава, искам аз да го кажа това. Хубаво, кажи го. Продължава нататък, като ще се гмурне в дълбоките води. Добре, според мен, като те пуснат във водата, няма къде да ходиш, да се научиш да плуваш. Малко мита това, но както и да е, обучението по плуване, особено бебешкото, е много интересно изживяване в детството. То носи много ползи за здравето, а и да не забравяме, че доскоро водата е била естествената среда на детето. Аз предлагам тогава... за това говориш. Да, предлагам за това да видим какво повече може да ни разкаже по темата в следващото видео репортера ни Бояна Топчийска. Бебешко плуване преди 6 години и половина имаше на едно-две места само в София. Майките седят по цял ден вкъщи с децата, имат нужда да са с други майки, да са в среда, с хора с техните проблеми, с техните мисли. В същото време пък децата имат нужда да изразходват енергия, особено през зимните месеци е много трудно. И тогава реших, че е време да направя бебешкото плуване, да имаме среда родителите, децата да имат възможност да се движат повече. Аз самата съм родител на 2 момчета. Тогава, когато стартирах, бяха във възрастта за бебешко плуване. Започнах вдъхновена от моите момчета, от моите деца. Тогава се занимавах с ранно детско развитие. Специалист съм в неврологията при бебетата, техните рефлексии, нуждата на бебето, на мозъка на бебенцето, за да се развива, да се движи така активно, подходящо за възрастта, всичко да е наред. Плуването има много ползи за възрастните и за децата, но за бебетата са най-много. Плуването помага на децата да се движат още в най-ранна възраст, помага за укрепването на въртлето, тъй като главата е доста голяма част от теглото на бебето и в въздушното състояние им е много трудно да седят по коремче. А естественото развитие на човека предполага, че се научаваме да сме на 4 крака по корем, да седнем естествено и чак тогава прохождаме стабилно с добър баланс. Плуването развива вестибуларния апарат на децата, спомага много за тяхната координация, чисто двигателно крайниците. Балансът на децата, които са посещавали плуване редовно, е много по-добър при прохождането, отколкото при децата, които не са посещавали плуване, не са имали досег с водната среда, не са имали активности във водата. Гмурканията, които правиме с бебенцата под вода, освен супер забавни, всъщност развиват дихателните пътища на нашите деца, развиват белите дробове. Те не плуват крол, не плуват брус, не могат да задържат въздуха си, не могат да поемат дълбоко въздух, но за сметка на това, когато ние ги гмурнем под вода, мозъкът им получава сигнал, хоп, не мога да дишам. И в момента, в който ние покажем детето отново във въздуха, те вдишват дълбоко. И по този начин разширяваме дихателните пътища, развиваме дробчетата и подобряваме здравословното състояние на детето. Плуването за бебета е най-важно и най-специфично за децата, които са родени преждевременно, децата, които са родени с недоразвит крайник, с някакво състояние. Това са деца, които имат различни потребности. За тях плуването също е много полезно, но се намесва фактора неврология, т.е. инструктора е важно да разбира от детската неврология. Важно е да знаем при кои случаи, кои упражнения са полезни и с кои упражнения можем да навредим. Затова много често при този тип дечица, разбира се, в зависимост от състоянието, много важно е треньора да знае състоянието на детето и да вземе адекватните мерки, да адаптира упражненията за нуждите на това дете. Реших просто малката да започне да посещава някакъв спорт и то специално плуване. И много се зарадвах, когато разбрах, че има бебешко плуване. И започнахме от август миналата година да ходим. За малката ползите според мен са много и главно свързани с физиката, с имунитета и като цяло, както се социализира, така и има полза и за нейното развитие чисто физически.
Първия ден беше малко стресиращо и за двете ни, честно казано, тъй като аз лично не мога да плувам, а пък басейна е по-дълбоко, отколкото си мислех. Но реших, че трябва да съм упорита и си продължихме да ходим редовно. И постепенно с месеците и честото ходене тя започна да свиква и с треньори, и с деца. И забелязах, че все повече се радва да плува. Бих препоръчала бебешкото плуване, защото пак сигурно ще се повторя, но както е добре за физиката на децата, за развитието, така и за дисциплината. Според мен те се дисциплинират и също така се забавляват, научават нови неща, разбира се, и естествено се социализират. Родителите при нас са, смея да кажа, общност. Всички се познават, развиват си децата, гледат как растат заедно. Голяма част от тях остават приятели в годините напред. Родител, който е дошъл на плуването, почти винаги остава с нас до края, до цялото време, в което детето е във възраст, подходящо за нашите занимания. Всичко се случва под формата на игра, на песни, на забавление, общуваме си, споделяме си и най-вече те имат дечица, които на година и половина-две вече могат да плуват абсолютно самостоятелно. Деца, които са много координирани, деца, които са с сериозна двигателна култура, деца, които боледуват по-малко и по-леко. Щастливи деца!